добавя това, че една такава сериозна наука, каквато е астрологията, една такава обемна информация, която трябва човек да се зарови, може би години са необходими, за да я изчете и за да я изучи, е поднесена точно по този метод, сугестивен, много леко, много запомнящо се, изключително полезен за нас самите от тук нататък въобще как да поемаме информация, защото човек може да го използва това нещо и в живота си, при други предизвикателства. На мен ми допада това, че аз разбирам астрологията по този лек начин. Не се стресирам, няма го това писане като студенти. Зубрене, да, просто наистина информацията се покрива неусетно. За първи път посещавам курс, който работи с методиката на професор Лозанов. Изключително съм изненадана, много ми е приятно. Времето прекарано на този курс ми действа по-скоро като психотерапия. Много е забавно, много е весело, разпускам, не усещам по никакъв начин, че се натоварвам от някаква информация и че ми е трудно да запомня. Всичко става много лесно, с лекота, някак се излиза отвътре и с нетърпение очаквам всеки следващ път, защото ми действа много отпускащо и самата аз добре се чувствам. Искрено вярвам, че този метод в него е бъдещето на образованието. Все повече школи и училища, според мен, трябва да започнат да го използват. Това наистина е просто голямо богатство, е този метод на професор Лозанов. Аз лично се чувствам просто прекрасно, когато изучавам астрология с този метод. Няма го това напрежение, както е в училище, да застанеш прав на катедрата, да трябва да рецитираш нещо. Всички работим колективно, помагаме си и просто информацията не се запомня неусетно. Нямаме домашни, което това също е голям плюс. Цялата информация ние запомняме тук, на място. Не е за подценяване и музикалния фон, който се използва при това обучение. И това наистина е голямата заслуга на преподавателя. Не само за Лозанов, за целият институт, но самият подбор се извършва тук от преподавателя. И то по-специално съвременни естрадни български песни, и също така се изпуска и класиката. Много добре ни влияе произведенията на Бетховен, на Моцарт, на Чайковски, които слушаме в процеса на обучението и това освобождава от различните стресови ситуации, които са подложени. Харесва ми това, че тук се забавляваме, пеем, играем, влизаме в различни роли, слагаме различни маски, излизаме извън себе си, връщаме се някакси в детството. Всичко става много забавно, много леко, много приятно. Забравяме, че сме възрастни. Държим се толкова естествено, като деца и някакси това ни кара да се освободим от всякакви правила, всякакви задръжки и мисля, че точно там е ключа към информацията, която получаваме. Просто защото ни е забавно, всичко ни е приятно, затова толкова, как да кажа, с желание и лесно се случват нещата. За всички, които искат да учат астрология, за всички, които искат да опознаят себе си, за всички, които искат да разберат защо са тук, да им стане по-приятен и лесен живот. Горещо препоръчвам да се запознаят с страхотната Пърмакова Роси, която ще
ги въведе в астрологията по един много приятен метод, наречен сугестопедия. Много увлекателен, много бързо се запомнят нещата. Струва си просто човек да направи това пътуване. Благодаря.